Как изпратихте 2023 година? Изпратихме я с добри чувства, всъщност с смесени чувства, нека така да кажа. Първа, нали, годината за нас беше добра, защото отново отделението е с прекрасни медицински показатели. Лоша, защото се сбогувахме с един наш колега, който за съжаление няколко дни преди да навърши пенсионна възраст загина. И другото лошо е, че за съжаление има продължаваща тенденция на намаляема раждаемост. Като тази година ние се родиха 694 бебета, което е с 30 по-малко от миналата година. От какъв период наблюдавате тази тенденция? От колко години насам? Това е тенденция от може би 10 години. Значи, това е като цяло, нали, последната силна година, в която имаше 1400 раждания, беше 2009, 10, 11, нещо такова. Ще ви изложа, но там някъде. От там нататък раждаемостта на практика за 10 годишен период тя е паднала на половина за областта като цяло, даже повече от половината. Това, което е добре за нас като отделение и като екип, с който работя, е, че ние намаляме броя пациенти, които избират друго лечебно заведение. Тоест процента от децата, които се раждат в областта, все по-голям и по-голям процент избират нашето отделение, избират нашето лечебно заведение. Което, разбира се, е резултат от усилията на всички, на акушер-гинеколози, акушерки, колегите от отделението по неонатология, които също имат прекрасни медицински показатели. И разбира се, нека не забравяме колегите от реанимации. Така че това е резултат на всеобщите усилия. И ние правим това, което можем. Мъчиме се да предлагаме максимално добро качество на нашата медицинска услуга. Защото това е нещо, което никъде не се говори. Навсякъде се говори за битови условия, за брой лекари, брой акушерки, брой не знам си какво си. Но като цяло това, което аз смея да твърдя, е, че ние предлагаме една качествена медицинска грижа. Една качествена комплексна медицинска грижа, която е свързана както с грижите по време на бременност и раждане, така и с грижите за новороденото дете след. Можем ли да говорим изобщо за смъртност при бебетата, при родилките? При родилките смъртността ни е нула за поредна година. Нали, смисъл, че за последните 7-8 години имаме една починала родилка от COVID. Това беше по-миналата година. Така че ние, майчената ни смъртност отново е нула и това ни е показателя, който е критерий за нашата акушерска работа. Перинаталната детска смъртност, това е друг показател, пък който също е критерий както за нашата, така и за работата на отделението по новородени. Ами и тя е под средния за страната. И това е резултат от усилията, това е резултат от усилията на всички лекари, които работят до болнична, болнична, неонатолози. И нашите показатели са си добри. Въобще, ние си ги знаеме. И за щастие, мисля, че и пациентите започват да го разбират. Просто успяхме да им покажем, че ние съществуваме на картата. И това нещо ме прави горд, защото навсякъде. И ето так му е сега, точно преди интервюто си говорих с колеги от подобни областни болници. Ами навсякъде те са по-зле от нас в региона ни. Сега. И в крайна сметка, какво се случва при нас, което не се случва при тях? Ами случва се едно. Ние полагаме качествена медицинска грижа. Едновременно с това пък гинекологичната ни работа за 3 години се увеличи 3 пъти. От 100 гинекологични операции завършихме на 330, от които броя на ендоскопските операции сигурно 80%. Как посрещнахте новата година? Новата година аз посрещнах, празнувайки, колегите работейки. Но като цяло новата година, за съжаление, започва както и обичайно. Първата седмица винаги е малко така адаптационна към нови. Но за съжаление е нещо, което се вижда и това, че раждаемостта в най-добрия случай ще успеем да я съхраним подобна на тази, която била в миналата година. За съжаление, това е факт. Но това нещо, за да се промени, това вече зависи и от хората, които ни управляват. Защото те трябва да осигурят препитание на тези млади хора, за да искат да създадат семейство тук в нашия край. Нямахме бебе на 31-ви, нямахме бебе на 1-ви. Имахме бебе на 2-ри. Това е
За журналист със сигурност е много готино. Със сигурност би било добре да кажем, че първото бебе в България ще се роди в Добрич. За съжаление обаче, това е просто само една цифра. И ако ние се залъгваме с това, че видиш ли, ама той има млади хора, ама той има колички, ама той има не знам си какво си. Вижте, за да има млади хора, трябва да има тези млади хора препитани. За да има препитание, трябва да има производство. За съжаление, т.е. трябва да има икономика. Иначе, ако го няма, тези млади хора, те ще продължат да напускат нашия град. И тези, които живеят тук, в един светъл миг, ми най-вероятно и те ще спрат да живеят. Нали? Просто защото как да правиш дете, когато нямаш сигурност в доходите си? Как да направиш второ? Как да направиш трето? Нали? Тези икономически фактори, нали, които нашите управляващи, искрено се надявам да го разберат най-накрая, че ако искаме ние да имаме някакъв прогрес, трябва да има свежа кръв. Какви са пожелания за новата година? О, вижте, аз съм щастлив човек. Аз не мисля, че лично за себе си, аз не мисля, че съм лишен от нещо или, или има нещо, което ми липсва. Но пожеланията ми са да продължим да се развиваме. Защото само това е пътя към нашия прогрес, към личностно израстване, към професионално израстване. Просто да не се задоволяваме с това, което имаме, а да искаме да имаме и още нещо. И мисля, че в отделението това са мисли, които за мое щастие се по-голямата част от персонала той я възприема. Но той я възприема, защото е млад. Нека така да ви го кажа. И наистина това е най-голямото постижение. И това е резултат от със сигурност, нали, от моите усилия, но от усилията на всички други, които успяха да приемат тези млади хора. Защото и моето пожелание към всички други е, дайте шанс на хората, които искат да работят. Дайте им шанс. Не се оплаквайте само, че няма млади хора и когато те се появят, вие да ги захвърлите някъде и да ги забравите. Защото те ще избягат. Като говорите за развитие и за разширяване на дейностите, нещо конкретно ли имате предвид? О, при всички случаи имаме планове за разширяване на ендоскопската си дейност. Нали? Ние, за съжаление, ражданията ние няма как да ги разшириме. Там сме, нали, като цяло, нали, специално в нещата, които са свързани с бременност и раждане, там развитието е по-скоро е в дородовия период, дородовата диагностика и така. Иначе в самия начин на раждане, ми то е по един и същи начин. Нали? Прослове, че имаме перфектно, на практика ние нямаме оперативни осложнения, ние нямаме... И факта, че имаме за поредна година нулевам. Това не е защото не сме имали случаи, за които вие, журналистите, говорите по медиите. Не, просто ние сме успявали, заедно с колегите, от отделенията, от които сме имали нужда, ние сме успявали тези пациенти да доведеме нещата до благоприятен край. Така че ние си имаме своите си осложнения, но за щастие успяваме да се справим с тях. Така че и това отново е резултат от работата на екипа. Отново. Защото и това е времето, в което, сигурно това е един от малкото случаи, в които те ще му чуят да го казвам. Но е факт. Но просто е факт.